Ръцете горе, Сандански, това е най-гореща точка. Продължаваме нататък, бебе, дай му! Учиш се, бориш се, сега отиваме 22 години назад. За да успееш, правилно! Е какво, кой откъде е? А не едно, две, ръцете горе, дай! Дай! Горе, горе, силове, дай! Па, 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 дай! Дай! Ей! Уо! Йес! Правим останалата, готови се! Ако бяхме с Господа вери, бих му казал да коригира. Събота е неделя да са работни, понеделник до петък да започива. Щяхме да живеем като бухеми, дрехите ни само италиански. Календара да спре на 10 август, а жените горещи като Сандански. Нямаше номер да те потърся, да ти кажа за какво аз мечтая. И ще го делиме поравно, веднага ти казвам какво желая. Едно Ферари, едно за, едно за, това му трябва на човека. Едно за теб, едно за мен, това му трябва на човек. Тихо! Сакан, сакан, с теб ще си паснеме таман, таман. Малко знаят как да си поискат, всяка работа си има шалан, шалан. Близан ти мазно, болян, болян, глупости правил съм, милион, милион. Вътрешния глас вика, хамон, хамон, я изкарай тоя демон, демон. И тая рокля ти стои, таман, таман. И те с пари в джоба ми са, таман, таман. Баш на върха сус, бахар, бахар. Чуй ко ми се върти, три, два, едно всички. Едно Ферари, едно за, едно за, това му трябва на човека. А вътре какво? А вътре гадже. Едно за теб, едно за мен, това му трябва на човек. Ръцете горе, скачай, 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 скачай. Дай, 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 дай. Горе, горе, Сандански е добърен от тази вечерия. Дай. Уоу. Сао праве, сао, че малко по-различно. Готови? Едно Ферари, свят червен, един милион с свят зелен, това му трябва на човека. И ново гадже всеки ден, не знам за теб, но според мен, това му трябва на човек. И последно всички заедно, дай! Едно Ферари, едно за теб, едно за мен, това му трябва на човека. А вътре гадже в бронзов ден, едно за теб, едно за мен, това му трябва на човек. О, бал, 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 да! Ева Лакришко. Еее!